И какво правим сега с тебе? Пишем книга. Да. Тука, и упражняваме лапсус. Това дето го писах на Приморско. И трудно мога ми го разчита някой. Кода на Леонардо нищо не струва. И Бах е бил изпратен от Бах. Да. Бах изпратен. Първата грешка в текста. Бах изпратен от Ол Светкавица. Ама не Йохан Себастиан. Бах. Бах изпратен. Като вика Кръстов Вазанов Бах Мао. Да. Значи мамо на Бах. А то значило мамо на Бах, бе, човек. Бах мамо, да. Това е Джери. Десния. Това е на древно български. Да. И така, дай да продължавам да ти бях, диктувам. Бях, значи го поправям. Да. Служих ми така, много сърце. От лудата двуетажна сграда. Чакай, абзат. И отдолу абзат вече. Така, от... От лудата двуетажна сграда. Запитайка. Един полковник. Запитайка. Високи дебелак. Приличаш на мечо, на мечока йоги. Така.